Преди дни възпитаници на начално училище Тодор Влайков Пирдоп намират портфел с документи и голяма сума пари, разпилени на улицата. Децата съвестно събират банкнотите и предават всичко в полицията. Това са третокласничката Паула Спасова и четвъртокласниците Самуил Спасов, Пламен Иванов и Момчил Кирилов. Благородната постъпка беше наградена с признанието на ръководството на училището и благодарността на кмета на общината. На нарочна среща в сградата на общината, кметът Ангел Геров поздрави децата и им пожела здраве, успехи и да продължат да бъдат добри хора. Той им връчи официални благодарствени адреси и подаръци за поощрение на тяхната добродетел. Геров ги увери, че правилното им решение е спестило на собственика на портфейла много главоболия и разходи. Директорът на училището Евдокия Богданова също поздрави младите хора и отбеляза, че освен училището, голяма роля в възпитанието на децата има и семейството.